Иде ми се нещо. Нещо като баница. Искаш ли нещо различно? Какво ще кажеш за баница с домати или баница с кебаб? Елате в нашите заведения. Искате нещо различно? Какво ще кажете за баница с домати или баница с краставица? Елате в нашите заведения и ще намерите точно това. Предлагаме изгодни оферти като плати 2, вземи 1 или пък баница за цялото семейство 5 на цената на 6. Тъй като Великден наближава, предлагаме и специално меню. Баница с великденски яйца в синьо или червено или баница с заек. Баницата ни е вкусна и без ГМО. Имаме най-пресните домати в цяла България, които се отглеждат в най-добрите ниви в Сухиндол, в Каспичан и наскоро в Пловдив. Вече предлагаме и детско меню. Малка баница с малки домати и играчка, само за 3 лева повече. Ако искате да пробвате баница на женско, елате на тези адреси или се обадете на този номер.